всички, вие отново ще се имате на Евгений. Днеска ще играем малко Brawl Stars. И тук забравих, че имаме и награди. Искам само да ви кажа да се абонирате за канала. Много сме близо до 20 абоната. Или до 15. Искам, моля, да се абонираме. Да се абонирате за канала ми. Аз съм се абонирал на моя канал, защото каналът е на баща ми, той качва видеята ми. Просто дайте сабскрайба, убийте с катанък от Сан Андреас. Просто го убийте, моля ви, айде бе. Искам да стигнем 50 сабскрайбера, 100, айде. Да дадем 100 000 да пърнем бутон. Затова дайте лайкове, сабскрайбвате. Даже докато правя това видео мога да направя и чалендж. По-кой не е giveaway. Чаленджът ще бъде, че имам право, само че нямам право да ходя. Ако нямам такива видове броуъри, които за това се предвижват, изглежда да се го сменя това. Момента. Така. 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 Леле, мале, колко имаме, бате? Така. Колко пич слайса има, бате? Охо, 107. Айде. Да това чуя, мога да му пусна камерата да ме виждате. Айде, виждате ме, айде. Момент. Се го облича. Не е така, искам да е маничко така, да, готово. Готово сега. Сега време е да се изхача малко пица прецедавате. В момент да го от това и е така е по-добре. Добре. Явно имам Мико. Имам ли Мико и кажи? Имам ли Мико? Да, имам Мико. Yes, бе, имаме Мико. Така. Момент. Готово. Така. New Contest. Аз съм играл на толкова време от този гейм мод, че да не говорим. Вече ми доскоча. Пичите не ми стигат. Какво печелим тук? Win challenge. Play with friends or use working for team. Could you call your change that shall we only be able for 72 hours, so make it course coming soon. Колко дена, бе? Един ден, окей? Един ден от този чалендж. Така. Чаленджа, който ви говорих, ще играем на соло солдауна. Така. Да съм играл толкова време. Yes. Това е дори по-хубавото е, че от старите мапове нямаме право да... По-хубавото е, че Апокалипсиса с Buzz Lightyear свърши. Много се радвам за ето. Ако не си спомняте, когато релизнаха Buzz Lightyear през 2024-та... I'm so dead. Okay, I'm dead. И завършихме на 6-то място. Да, 6-то място. Печели купинаци, спечелихме. То печели купинаци, печелиме. Следвам мотото на криската.
То ми имаме, то получаваме купи, значи печелим. Какво? Май. Така, само нето иска да видя. Така, нагледах се в YouTube ми. Така, не в моя YouTube, де. Така. Зори, че не е имало толкова видеа. Апгрейднем сърчката, добре. Може да направим и още един чалендж скоро, абе. Аз съм тъпак, бе. Трябва се да апгрейда тик. Най-тъпият тъпак на света, бате. Най-лошия съм, бро. Не да вярвам. Тук що изхартих много коинтове за сърц. Този буклук. Само губя с него. Явно защото съм нуп и още не го разбирам. Добре, най-добре да махна камерата, защото ми преси. Така. Така. О, леле, мале, изчакайте малко. Така. Hello! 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 Какво правиш, бе? Айде, пигвиче! What the fuck? Какво? Ох, ле, лоши неща, човек. Трябва да се наберам, вата. Трябва да се наберам, бе. Значи да му се не види. Няма да играм Brawl Stars. Задължих се изпъгда много и искал да ходим Brawl Stars. Ле, мале. Имам едно тежко нещо. Знаете ли кое е то? Моят дърг пистолет. Един момент само. Така, загледах се пак. Баба, това е изхвърлен цял.